добро. Едните ребърца. Здравейте! Така, докато се прави сайдера, който може да видите горе в картите, долу в дескрипшена, навед навсякъде, реших, че е време да си мариноваме прекрасните телички ребърца, които мисля да сготвим за утре. Каквото не сте да правите, 300% ще е много по-хубаво, ако го мариновате поне от предходната вечер. Така че това са ми ребърца. Него ги заделяме малко настрани и сега ще си направим маринадата. Така, основно, което ни трябва е една подправка за барбекю, за ребърца, която обаче тук най-вероятно някъде продават готови тук, но понеже аз не съм търсила, сега ще си я направим сами. Съдържа 3/4 чаша кафява захар, 2 супени лъжици трябва да сложим сол вътре, в захарта, 3/4 чаша кафява захар, 2 супени лъжици сол. Меснем. Така. След това трябва да сложим и 2 супени лъжици пушен червен пипер. Две лъжички пушен червен пипер и 2 лъжички лук на прах. Нямам лук на прах, но имам сушен лук. Така че сега ще си сложим и 2 лъжички сушен лук. Е така. Идеята на всичко да слагате като сухи съставки е, че после може да си го затворите в бурканченце, в тикченце и да си го пазите и всеки път, когато си правите ребърца, подправката вече да е готова. Винаги всичко е по-хубаво, когато слагате пресни подправки, разбира се, но по този начин пък няма как да го складирате. Ние сега ще направим много голямо количество. Другото, което ни трябва, е една супена лъжица чесън на прах. Ние сме. Така. Остават ни една супена лъжица горчица на прах. Любимата ми подправка. Няма да мога и тук да бръкна. Така. По принцип се слага една чайна лъжичка кайенски люд пипер. Аз имам, но няма да слагам, защото мъжа не може да яде люто. Така че ще го пропуснем и продължаваме с бахар. Една чайна лъжичка бахар. Млян бахар. Хоп. Черен пипер. Хоп. Така, сега цялото това удоволствие си го разбъркваме. И го сипваме тук, където ще се правим маринадата. Така, освен това нещо, за нашата марината трябва половин чаша кафе. Това е малко повече от половин чаша, но малко повече ребърца, отколкото трябва. Така че сипваме половин чаша силно кафе. Другото, което ни трябва, са по 1/4 чаша хойсин сос и 1/4 срирача. Срирачата е бая лютичка, ма ние имаме вътре захар, така че ще следваме рецептата и ще се молим на мъжа да не му е много люто. Може би това е горе-долу 1/4. И 1/4 хойсин сос в общи линии трябва да го докараме до... Той е нов. Стария явно ми е свършил някакъв пътя. Така. Да, трябва да го докараме до половин чаша общо. Така, половин чаша хойсин сос и ни трябва половин чашка доматено сосче, някакво пасата от тези по магазинчетата или смелени доматки. Тук трябва да го докараме. Я да си го сипя първо. Така, сега вече трябва да докараме още половин чашка доматено сосче. Ние сме малко отгоре, ще съм повече ребърцата. Така. Прекрасно. Така, до тук се справим страхотно. Останаха ни някакви нещица. Така. Трябва да си сложим сока и кората на 2 лайма. Не намерих. Ето го. Лаймчето ми. Добре, имам един лайм и един лимон. Така че сега ще сложим кората и сока от лайма, но първо ще го измия. Започваме с кората. Пазете си ръцете.
Най-няма да ви е вкусно, ако си рендосате пръстите. Внимавайте като стържите да не прекалявате, защото етеричните маселца са в повърхностния слой на кората, но ако прекалите и навлезете вътре в бялата част на лимончето, в бялата част на кората на лимончето, че и на лайма, много горчи. Не ви трябва толкова горчилага в вашето ястие, ребърцата, маринадата, въобще никъде. Така. Готови сме. Хоп. Аз ги знам, че професионалните готвачи го съдят през пръсти, обаче просто да кажем, че аз с моите ръце имам проблеми и не имам приятно усещането, когато витамин С от лимончето мине през тях. Това ще използваме с хвачката. Пък и аз категорично не претендирам да съм голям готвач. Но край сметка на това обожавам да пробвам нови екзотични рецепти и още много не обичам да се храня винаги с 5 рецепти на кръст, които да редувам през седмицата. Искам всеки път да е нещо ново, така ако може от цял свят да съм пробвала, все едно съм била там. Искам да науча децата да бъдат отворени към идеята за нещо ново, нещо по-различно, нещо по-вкусно. Всичко най-ме е страх да не отгледам коне с капаци. Много държа децата да са отворени към света като цяло и смятам, че го постигам с моите. Добре, паднаха ми семечиците, леле сега в липто. Ще се жертвам в името на общото добро. Така. Сега да се отръгнем от тези работи и продължаваме. Така, това, което ни остана е едно парченце джинджифил, тънк сайз и няколко скелетки чесън. По рецепта са 2, аз много обичам чесън, така че ние сложим 4-5. Нещо, което го няма, но аз винаги обичам да импровизирам на Worcestershire соса, така че сложете така. Аромата на Worcestershire соса и там добър. И от себе си ще сложим малко целинка, така че нека да има нещо от нас. Сега ще настържаме и джинджифила и чесънчета. Ще резнем малко целинка, да си пуска аромата вътре. Даже може да не я режем на ново ситно, защото после ще се извадим преди да сготвим, ще оставим само за през нощта да пуска ароматец. Много пъти съм казвала, джинджифила е най-добре да го стържете, защото самия той е изграден от едни влакънца, които ако го нарежете на парчета, после тия влакънца като косъмчета се пускат в яденето. Не е приятно да ти се влачат едни косъмчета из яденето. Ох, изморително мускули напред. Остава ни чесънчето. На пресечката за по-бързо. Хойсин сосче, джинджифилче, чесънче, по-азиатско от това, здраве му кажете. Има си и лимон, въобще. Не знам колко кафенцето е азиатско, но някакси комбинацията от тези подправки на мен ми избиват леко азиатски. Ние сме. Така. Прекрасно. И ни остана целинката, която ще нада после върху чушчиците. Глупости. И ни остана само целинката, която ще нареди после върху ребърцата. Може би малко зехтинец няма да излезе да сложим. Месцето обича мазнинка, особено когато сте му сложили и сол, и лимон, и не дай си Боже някакъв алкохол, в който ще го мариновате. Защото тези три съставки сушават месцето и ни трябва нещо, което да го поддържа. Напълно много посипах. Но сега ще си разбъркаме цялата тази благинка. Следваща стъпка. Отърваваме се от всичко излишно тук. Това, което ще направим сега, да се нарежем целинката. Останахме без нож, така че сега ще вземем втори. На купчница на нещо, което ще пуска ароматец. Ето ще го пуснем тях същото. Така. Сега ни трябва една лъжичка и сипваме си го върху ребърцата. Доволно. Останала ни захарта на дъното, така че ще да си оберем. Сипали сме цялата марината тук хубаво.
Но сега ще ги обърнем. Искам отдолу, отгоре, от всякъде да има по месцето, защото ще ги маринувам тази вечер. В хладилника. Хубав масаж сега. Хубаво по ръцата да има навсякъде. Така. Смивам се, ще го мина за свежо фолио и го прибираме в хладилника за през нощта. Голяма мака е това фолио, ужас. Не знам коя марка беше, но не е трябвало да правя компромиси с тази работа. Също важи за алуминиевото фолио. Мъжът ще се притече на помощ. Днес, надявам се. Тук са опитомикс и пиле. Имам ли седло за него? Опитомил се пили, има седло за него. О, здравейте! Не се познава. Много благодаря за спорта. Супер се екипирахме. Това отива в хладилника тази вечер и утре ще го печем. Чао! Здравейте! Върнахме се с ребърцата на следващия ден. Прилежно опакованки са все още. И това, което осъзнах е, че метода на приготвяне не е нещо, което аз мога да направя, защото нямам такава тава. Как трябва да се сготвят? Да се сложат в дълбока тава, в която се слага решетчица. Ребърцата се слагат върху нея, омазват се хубавко с маринатката, слага се фолио и се пекат на 150 градуса. Аз съм пуснала моята фурна на 140, понеже е с вентилатор. И се пекат така за 2 часа и половина. Аз обаче, тъй като ребърцата са много дълги и нямам всъщност и въобще такава дълбока тава, в която да мога да сложа решетка, си взех тавата за питие. Нея си сложих решетката за коледни сладки. И това, което сега ще се случи, е, че тук ще сложа едните ребърца и ще ги изготвя така във фурната, както вече ви казах. А другите ще ги бутна в слоу кукъра, ще ги пусна на лоу за 9 часа и ще ги приготвя за вечеря. Какво да правим? Може би ще ги приготвя и за обяд на хай, обаче много късно се сетих, че нямам подходяща тава. И каквото и да правя, те няма да станат за обяд, тъй като вече гони 10:30. Така че сега ще пускаме и така надолу. Чакайте да махна сайдърчето, което приготвих с нощи. Може да го видите в картите. Това, което сега ще им се случи, е да им сложа метално фолио. Ето. Тази красотичка влиза в фурната на 150 без вентилатор или пък на 140 с за 2 часа и половина. Настроиваме 2 часа и половина. Това ни е слоу кукърчето. Сега тук няма да слагаме решетки и всякакви такива чудеси. Така, и сега си пренасяме ребърцата в слоу кукърчето. Сипваме си маринатката. Нека има да къкри, тъкмо ще стане един гъст сос, после който ще ползваме. Така. Ние сме. Това, което сега искам да направя, да си забърша слоу кукърчето, което омазах. И както казах, ще ги пусна на лоу за 9 часа и ще станат за вечеря. Така че очаквайте после в края на видеото коментара за двата вида ребърца и кои са станали по-хубаво. И така, ами ще се видим след 2 часа и половина, после след 9 часа и накрая гледайте снимките на края на видеото. Чао! Здравейте! Готови са първите ребърца, които бяхме 2 часа и половина на фурна. Тук за гарнитурка долу им правиме едно ризото с песто. Ние, за да не влизаме в спорове дали баба ми само ризото е яла, това си е ориз за ризото арборио.
Не е плакнат предварително, за да се остави нещестето вътре. Водичката е сипвана на няколко пъти, на по-малко, докато се поеме. След това се добавя другата водичка. Бъркано е много често и накрая ще бъде завършено с пармезан, като всяко друго ризото. Може би ще има рецепта, но на блога, тъй като не се сетих да направя видео. А сега следва отваряне на първите ребърца. Нямам представа какво е станало, но едно нота бене. Най-добре, нещо, което аз забравих, е да сложите под решетката малко водичка, за да може като капе от маринатката долу и от мазнинката на ребърцата по тавичката да не загаря, защото те бъде неприятен аромат на позагоряло. И въпреки, че самите ребърца не са, все пак се опушват в този аромат. Така че водичка, тавичка. Да видим сега какво е станало. Дано да е станало. Горещо. Пазим се. И изглеждат страхотно. Дали имаме щипка някъде наоколо? Щипката ми се мие. Така. Мале колко са крехки, страх ме да ги хвана. Прекрасно месецето пада от кокалите. Опит да прехвърлим ребърцата, тъкмо ще видите какво имах предвид за загорялото. Ето това загорялко, можехме да го предотвратим, ако имаше водичка на дъното. Сега да видим какво ще направим тук. Така, сложим още една шпатулка. Хоп, ставим ребърцата и си включим едно бутончето. Ето така изглеждат едните ребърца. До вечера ще видим другите. А за сега, чао! Здравейте! Върнахме се след 9 часа и всъщност излъгах ви. По рецепта пише 9 часа. Рецепта за най-обикновени телешки ребърца, да е не за нашата. Аз го готвих около 7 часа и половина, защото ми се стори готово. И от тогава го поддържаме на функция да се седи топличко, за да може да си дойдат всички вкъщи и да го пробваме и да го хапнем топло. Но сега ще ви покажа и резултата от крокпота. Така. Сега ще го наведа надолу. Да си пусна светлинка. Уха, каква светлинка. Така. И надявам, че е в правилната посока. Красота. Леле, аромат. Страхотно е. Така, върнахме се с една чинийка. Може би щипки, може би ножче. Ако не паднат от кокала, ще е добре. Мисля, че може би няма да излезе, ако паднат от кокала. Ето така ще прекараме през средата. Да, определено ще е трудно прехвърляното в чинийката. Много са крехки. Мале. Много ги хванах. Хванах ги. Хоп. Ето така. Ох, красота. Така. Ето ги нашите ребърца. Това, с което посервирахме на обяд. Нека сервираме и сега. Оризче с песто. Така, с песто и сухо бяло вино. Чесънче. И последното, което ми остана. Пармезаница върху ориза. Красота.
можеше и аромата да се запише на видеото, цена нямаше да има. Значи, това, което искам да ви кажа е и че това, което сготвих във фурната, беше страшно вкусно, но тези определено падат от кокала и онези бяха крехки, но това просто е моето мнение е, че на слолко крехкото е по-добре. И на двете места стана страхотно, но това е една идея по-сочно и определено по-лесно пада от кокала. Ами, това е. Така вечер. Чао!